като са го ударили през просото нашите управници, като апостол Савов. Трупът ли трупът? Пара върху пара, лозе върху лозе. Лако малко човешко. Адашко, Адашко, ние гръмнахме кълън тума, че вземаше лихва от бедните хора по 10 на стоте. Сега по 20 на стоте лихва се взимат и хич окото им не мигва. 20 на стоте! Да не говорим за далаверите. Е, аз ти казах тогава на времето. Дай да караме Хайдут Лук, да събираме пари. А ти освобождение, освободителна дружина. И какво стана сега? Освободихме се от турците да ни яхнат нашите.